Здравейте, фестим приятели! Вече разбрахте голямата новина. Ед Ширан в България на 31 август 2024 година. Ето и няколко важни неща, които трябва да знаете за събитието. Билетите ще се продават само онлайн на ticketstation.bg и влизат в продажба на 26 октомври 2023 година, точно в 10 часа. Важно е да отбележим, че за това събитие всички билети ще бъдат поименни. Един клиент може да закупи до 6 билета, като с това се превръща в водещ купувач. Това е лицето, което е закупило билетите и е предоставил своите имена, дата на раждане, имейл и телефон. Важно е водещия купувач да пристигне заедно със своята група в деня на събитието и да носи със себе си личен документ. Такъв може да бъде лична карта, шофьорска книжка или паспорт. Можеш да се регистрираш още сега, за да получиш предварително условията за закупуване на билет и посещение на събитието. Това би спомогнало и улеснило процеса и при реалната покупка, когато билетите влязат в продажба. Основната цел на артиста е да се осигури равен достъп до закупуването на билети и да се избегнат всякакви злоупотреби. Важно, ако случайно изпуснеш реда си, е необходимо да презаредиш страницата отново. Деца до 6 годишна възраст не се допускат на концерта. Деца от 6 до 14 годишна възраст могат да присъстват на концерта в сектор седящи с редовен билет и придружител. Обръщаме внимание, че деца до 14 годишна възраст не се допускат на терен в сектор правостоящи. Надяваме се да сме ви били полезни. Последвайте ни във Facebook и Instagram за повече информация или влезте на festteam.bg в секция често задавани въпроси. Молим всички да бъдат търпеливи и да се съобразят с условията на организаторите и на артиста. И ви очакваме на най-готиното събитие за 24-та година Ед Ширан на стадион Васил Левски в София.